Изложбата откри началникът на Военната академия Георги Раковски, генерал-майор Тодор Дочев, който сподели, че се е занимавал с фотография 8 години. За да бъдеш професионалист в тая област, наистина трябва да имаш усещането, че владееш философията да хванеш мига. И от друга страна, големите майстори на фотографското изкуство преди всичко имат такива изразни средства и такъв подбор на темите и на посланията от техните творби, че по същество другите изразни средства, като словото и всички познати нам, са излишни. Авторът на изложбата, Вилхелм Йоцов, сподели, че това е най-пътуващата му изложба. Това е осмото представяне, а експозицията ще бъде показана в още няколко града. Трудно е професията на военния фотограф, да не кажа, че е непосилно, но ние издържахме. Пожелавам успех на младите колеги, които следват този път. Надявам се, че съм показал едни добри снимки, които имат своята стойност. Това, което отново искам да подчертая, търсил съм символиката на моята страна, движението и композицията. Надявам се, че в голяма част съм успял. Това е четвъртата изложба на фотографа Вилхелм Йоцов.